И здравейте хора, аз съм IzThePro.bg и днес сме в един сервер, който още е в разработка и скоро ще бъде пуснат след 1-2 дена. Както виждате, сервера още не е готов. Има още доста неща за правене. И нека започнем от спауна, нали? Ето спаунвате се тук. И спаунвате се и виждате. Tropical MC, така се казва сервера. Добре дошъл Марио Лав, Tropical MC. Сега в сервера има 2 на 100 човека. Сервер разполага с enchant и cool stuff. Екипа на Tropical MC ви пожелава приятна игра. Tropical MC. Тук имате ендер честове. Ларповете, които още не са готови. Има ларп enchant, което е ето това. Има Warp Jump, ето това. И издобрено е сет. Когато минете джампа, все още чест се рестартва на всеки 3 дена и още не е готов. Защото вътре няма нищо. Тук е Warp Crate, тук ще има крейтове. Все още не е добавен плагина, но ще го добавим. Следващия е Warp Food. Така убивате животни и така може да си печелите храна. И нека да видим другите ларпове. Crate, Enchant, Food, Jump и следващия кандидатури. Спавате се тук и веднага виждате, тук може да пуснете вашите кандидатури за Helper и Chat Helper. Идвате тук, купувате си, зависи колко пари имате, е така, една книжка. Пишете, например, не мога да пиша. Аз съм на 13. Искам да съм Chat Helper. От Пловдив съм. Бих допринесъл в сервера с каквото ще допринесете. Например, с много добри билдове. Що написах? Много добри билдове. Също, например, с гледане за хак и други, готови сте да кажем, След това хвърляте книжката тук. Хвърляте я. И когато някой став или някой оунер, или някой опнат, или някой админ, някакъв, като дойде, идва, тук. И също тук пишем, беше на лайв кандидатури. От тук минава така и стига до долния чест. Отваряме го и виждаме, например. И трябва да се го промените, И само да бъде допълня, трябва да напишете името, например. Аз съм Александър, на 13 съм. И проверяваме го и решаваме, окей, ставаш. Chat Helper си и те правим Chat Helper. И, например, да кажем, проверяваме сега другите. Другият е за цензурирано. Пип. Да, прочетал го. Цензурирано. И проверяваме и решаваме кой става и кой не. Следващият Warp, който ще ви покажа, е Warp. Не гледайте PvP рули, все още не са готови. Warp Shop. Не, че и той е много готов. Спамвате се и ще направим малко по-високи стени и едни без покрив, по-високи стени и едни бариери, да не излизате, ако нещо някой има флай. Ето може да си купувате, да кажем, айде броня, така. И да кажем искате да си купите Emerald Block, имате, купувате. С време намирате емералди, правите още един,
И може да го продадете, например, за ето толкова и го продавам и ми дава толкова парички. Това може да вземат блокове и с други блокове. Друго, което може, нали, тук още не са добавили някои неща, още не е готов, както виждате. Другия лард, който ще ви покажа е Stuff. Не мога да пиша днес. Тук ще бъдат изписани имената на хората, които са в Stuff, например Builder, Mario Love или Chat Helper, BG Admin, нещо такова и такива други. Задара. Кажи хай на YouTube. Да, ето хай. Ето. Тук ще бъде изписан имената на стафа. И нека ви покажа другия ларп. Да. Другия ларп, който е, нали, PvP, който още не е довършен. Нали, ето го, започнате. Тук ще бъде естествено, имам предвид. Тук ще имате табелки, ендер честове, с които можете да купувате пошенки, ендер честове и други. И когато дойдете, тук ще бъде естествен терен за PvP, нали, не такъв изкуствен, а естествен. Ще има дупки и други. Нали. Махай се, да. И това май ще бъде този сервер. Забравих да ви кажа китове. Това са китовете PvP. LARP PvP. Не е готов. И може да бъдете ранг ютубър, ако разбира се с над 200 или 150 абоната. Нали? Ще има и други ранкове, които ще се заплащат с SMS. Нали, още не е готово. И, нали, нека се върнем към спауна. И това ще бъде този клип. Надявам се сервер да ви хареса. Когато бъде пуснат, ще ви кажа IP-то, ще направя специален клип. И това ще бъде този клип и чао, чао!